Уважаеми дами и господа, посрещнете носителката на Оскар Джулия Робъртс. Цяла вечер гледахме сцени от 8 филма, уникални в своя сюжет, уникални в своето привличане. Отново доказаха те, че независимо какъв си и къде живееш, тези филми ни обединяват. Ето още веднъж номинациите за най-добър филм. Черната пантера. Черен в клана. Бохемска рапсодия. Фаворитката. Green Book. Зелената книга. Рома. A Star is Born. Роди се звезда. Vice. Вице. И Оскарът отива при Зелената книга. Зелената книга е номинирана в 5 категории тази година, от които спечели 3. А актьор в поддържаща роля, оригинален сценарий и най-добър филм. Здравейте! И искам да благодаря на членовете на Академията, защото това е такава чест. Това е като една сбъдната мечта. Нека да започнем като благодарим на нашите приятели от Participant Media, които бяха наши поддръжници през целия този дълъг път. Не можем да пренебрегнем Universal, Lionsgate, Angelotti. Аз лично на Кристина Енемедиен искам да благодаря за Simpkins, защото този филм го направихме с любов, с нежност, с уважение. Всичко беше направено под режисурата на Пит Фейерли. Беше чест за нас. Искам да ви благодаря, защото той е прав. Тук става дума за любов. Да се обичаме, независимо какви са ни разликите, да намерим истината за нас, която е, че сме едни същи хора. И това нямаше как да започне без Виго Мортенсен. Его, там къде е. Без него нямаше да има филм. Всички тези награди са, защото Ема Храшула, Линда и Виго са тук. И ще ти дам това, мой приятел. Много хора има да им благодаря. Стивън Спилбърг, Рон Майер, Брайан Нелиан Робъртс, Октавио Спенсър, Крис Бауърс, Дона Лангли, Джеф Смол, Том Улф, Медичен Рибел, Ела Домишел, Бил Кърби, първият писател, с който се запознах, Кломи Паркър. Искам да благодаря на Кордо Уилфред. Ето това го получих заради теб. Моята дъщеря Кати. Благодаря на Академията, но искам да посветя това. Не можете да ме чуете ли? Кери Фишер. Искам да посветя тази награда на нашия приятел Кери Фишер. И изглежда 91-те награди Оскар приключиха. Благодаря ви. Благодаря на моето семейство, на децата ми, на мама. Благодаря ви, че бяхте с нас.